Тази книга, в изпълнение на Веселин Ранков, е една от най-хубавите книги, които съм слушал през живота си. Аз съм психоаналитик. От 25 години всъщност това правя. Слушам хора, които ми разказват личните си истории. Споделят ги по най-непосредствен начин, като идват в кабинета ми, казват ми как се чувстват, какво си спомнят, какви събития от живота им са се случили в един или друг момент, как са ги преживяли. И ние заедно някак си ги навързваме, нанизваме ги в една обща последователност, така че тези истории да имат смисъл за тях, да станат, една част от тях са запомнени, но не са част от тяхната идентичност. Някои от тях трябва да станат такива. Други са усетени и разбрани по един начин, а по-късно човек им придава друг смисъл и ги вижда по нов начин и ги разбира по нов начин. И това слушане е уникално. Психоаналитичното слушане приканва човека да говори с две части от себе си. Съзнавания си аз, той, който си спомня и мисли, че знае, и този, дето не си спомня всичко, но знае може би по-добре. И ако хората разговарят за биографията си, за живота си, чрез едно свободно асоцииране, чрез навързване на впечатления и на спомени, психотерапевта слуша така, че той допълнително влага част от собственото си разбиране, от собствената си душа, от собствения си асоциативен процес и тия двама души, те не винаги са в диалог, между другото. Да знаете, понякога са така, понякога са много близко, обаче винаги те си говорят емоционално. Всъщност, емоционалното преживяване на текста и на слушането е това, върху което искам да ви кажа. Това не е психологичен портрет на Вера Мутафчиева. В никакъв случай никой не би трябвало да се заема с такова не. Това не е психиатрична или психоаналитична реконструкция на един човек, на нейната личност. Това, както ви казах, е психоаналитично слушане на един литературен текст все пак. Този литературен текст има герой, този герой понякога е малката бочка, понякога е ВМ, понякога е юноша в гимназията и така нататък и така нататък. Не искам да ставаме буквални. Тук не става въпрос за конкретния човек, за портрет на автора и така нататък, а за възстановяване на преживяванията на една психика, на една душа. Ще се опитам няколко важни етапа, защото има голяма опасност, т.е. има много дълга версия на това, за което искам да говоря и се надявам по-къса версия.